Димитър Ковачев е по-известен в шоу средите у нас като Статия Фънки, който организира концертите на световни знаменитости в България. Преди да основе компанията, София Music Enterprises Фънки е преживял бурни времена на сцената като музикант не една рок банда. Фънки произхожда от семейство на потомствени лекари и дори е работил като санитар в инфекциозна болница. Той обаче се доказва като истинска черна овца и вместо в медицинска академия следва в консерваторията. През октомври 1986 година става вокал на новосъздадената група ERA. Фънки не се присъединил от самото създаване на групата, защото често пътува в чужбина. Бандата залага на специфичен фънк-траш-кор стил, а музиката е изцяло авторска. Сред емблематичните и парчета е сингълът Suicide. Бандата се доказва като едно от най-големите имена на българската сцена. Шества по турнета из цялата страна, участва в много рок-фестивали у нас и в чужбина. През 1990 получават голямата награда на Златния Орфей с песента си Градът. Последният албум на група ERA Point of View е издаден през 1994 година. През 2006 заедно с конкурент Яхат издават DVD-то 20 Years Later. Това обаче не слага край на музикалната кариера на Фънки. Въпреки че през 1991 година той и най-добрият му приятел Иван Нестеров Амевата създават промоутърската компания Sofia Music Enterprises, Фънки признава, че музикантът в него не може да бъде окрутен и време за репетиции винаги остава. От 2007 година Фънки се присъединява с мощния си бас към група Alien Industry. Сам признава, че там излива метал душата си с най-голям кеф. Създадена е доста преди неговото присъединяване, още през 1994 година, като експериментален проект от бивши членове на легендарните метал банди Crash и Past Redemption. Бандата е добре позната на почитателите на тежката музика у нас и участва на спирите в Бургас през 2008 и същата година подгряват индустриал легендите Ministry. Друг сериозен ангажимент има Фънки към група Turbo. Някои шеговито наричат групата за другата на скучащите милионери. Фънки не е сигурен дали са милионери, но заявява, че това определение му допада, а членовете на групата определено са хора с стабилен бизнес. Всички те са големи музиканти с сериозен опит зад гърба си. Групата съществува още от времето, когато естрадата беше най-популярният стил в България. Всички помнят неустаряващите им хитове «Зеленият кестен», «Не се влюбвай» и «Юлия». Днес обаче съставът ти е променен, а звученето доста по-твърдо. От оригиналния състав са останали китаристът Христофор Захариев Фори и барабанистът Васил Димитров. Вокалист е Александър Атанасов, известен от Project Arcadia. На Фънки пък отново е поверен басът. През 2006 година излиза албумът им Съдба, който съдържа 16 хард-рок парчета. Бандата не спира да обикаля страната и чужбина, като участва на големи концерти в летни театри и зали. През 2012 година групата се включва и в концерт на Силвия Кацарова в зала 1 на НДК. Фънки прави страхотно шоу, като излиза на сцената облечен в женски дрехи, с перука и мрежести чорапи.